Макар и с критики, с 187 гласа за, народните представители решиха единодушно да повишат минималния размер на пенсиите за осигурителен стаж и възраст с малко над 11% и от 1 юли тя да бъде 180 лева, а от 1 октомври 200 лева. Въпреки пълната подкрепа на законопроекта, от опозицията го разкритикуваха, тъй като според тях увеличението не било еднакво справедливо за всички пенсионери. За каква адекватност на пенсиите като цяло става въпрос, когато 2 милиона пенсионери остават извън обхвата на това предлагано увеличение? Приемането на това предложение ще постави една група пенсионери в изключително неравнопоставено положение. Зад вашето некоректно изказване, премесено с политически реплики и с много популизъм, прозира една истина. А тя е, че много, ама много ви боли, че не можахте да спечелите парламентарните избори. За какво нарушение на принципа на равнопоставеност и солидарност говорите във вашето изказване, което прочетохте от парламентарната трибуна? Нима солидарността не включва подкрепа и грижа към най-слабите, най-уязвимите и най-бедните? Ние от парламентарната група на ДПС подкрепяме всякакви усилия за търсене на възможност. Но тези възможности трябва да бъдат използване по начин, по който да не увеличаваме дефицита. Нито едно правителство от демократичното време, от 90-та година насам, в началото на своя мандат, далече от предизборните страсти, не е увеличавало пенсиите с по 11% на два пъти в една календарна година, това, което предлага нашето правителство. В резултат от предложената промяна се повишава минималният размер и на останалите пенсии за трудова дейност, които се определят в процент от пенсията за осигурителен стаж и възраст, пенсиите за инвалидност поради общо заболяване и трудова злополука и наследствените пенсии. Предлагания законопроект ще доведе до увеличаване на един голям брой пенсии, на пенсиите получавани от голям брой български пенсионери. Още веднъж ще подчертая, 802 000 пенсии ще бъдат повишени в размер от 2,4% до 24%, в зависимост от това какъв е текущият им размер. Допълнителните средства, необходими за изплащането на новия размер на пенсиите от 1 юли, е в размер на 8 милиона и 800 хиляди лева месечно, а за увеличението от октомври 14 милиона и 700 хиляди лева.